Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм българ! Така. Каква дата е днес? 30 март! След малко почва любимото ми шоу. И така, представям ви господин Онуфри. А ето и първият въпрос за 10 лева. Как се казва планетата, на която живеем? А. Земята. Б. Марс. С. Слънцето. Или Д. Николай. Преди да дам къвто и да е коментар, искам 50 на 50. Да не би този въпрос да ви затруднява? Не, разбира се. Просто за всеки случай. Както решиш. Добре тогава. Нека компютъра се включи сега. Значи остават Земята и Николай. Кое е вярното? Като се замисля, като че ли чух нещо тия дни по новините. Нещо свързано с Николай. Дай да не рискуваме. Ще искам помощ от публиката. Но искам преди това да помоля нещо. Моля ви, който не знае отговора, да фиксира отговор А, Земята. Чакай, нещо не сващам логиката ти. Много е просто. При този жокер винаги има процент хора, които не знаят отговора, но са задължени да изберат някой. В случаят те ще натиснат отговора, който съм ги помолил. Така знаещите ще се отбележат правилния, а не знаещите отговорът посочен от мен. И накрая, дори да има 10% от другият отговор, ще знам, че той е верен. Защото щом са го посочили, въпреки че съм ги помолил да посочат другия, значи са знаели със сигурност, че е верен. Аз лично се оплетох. А ако самият отговор, който си посочил е верния, какво правим тогава? Това е най-добрият вариант. Тогава всички ще посочат него. Добре, разбрах, да видим. Моля ви, гласувайте! Изглежда странната ти логика има успех. 100% за отговор А. Явно и знаещите и незнаещите са посочили него. Или никой не е знаел отговора. В такъв случай всички са посочили отговор А. А всъщност правилният отговор да е Д. Мисля да поискам и третият си жокер. Ти ме разбиваш. На кой да звънем? На моят много добър приятел Марио Техното. Окей, звъним на Марио Техното сега. Ало! Ало, Марио! Здравей, обаждаме се от любимото шоу на цяла България. Твоя приятел Онуфри ще ти зададе въпрос. По нашите правила 30 секунди започва да текат сега. Здрасти, Марио! Значи, как се казва планетата, на която живеем? А. Земята
Или Д. Николай? Чакай да проверя в гуглето. По-бързо! Земята. Мисля, че в последният момент каза земята. Освен, ако не е искал да каже, Земята не е правилният отговор. И така, нямаш повече жокери. Какво е окончателното ти решение? Какво ще избереш? Отказвам се. Но това ти е първият въпрос. Дори да не познаеш, не губиш нищо. Няма значение. Аз дойдох да докажа, че и ние блондините имаме нещо тук. И мисля, че постигнах целта си. То с Онуфри, бе! И така, дами и господа, Онуфри приключи участието си с сума 0-0. Ако гледаш този запис, значи си обречен за винаги. Какво става тук, бе? Чуй ме добре. Единственият начин да развалиш проклятието се крие в стария фар. Стария фар? О, какво става тук? Ще сменя канала. Не можеш да смениш канала. Бързай към стария фар. Само там можеш да развалиш проклятието. Мали, ще се ласера от страх. И запомни, ако не успееш до полунощ, ще те сполети моята съдба. Бързо да се скрия при Аспарух. Аспарух! Аспарух! О, не! И на него му се е случило същото и е изчезнал! Не ми остава друго, освен да отида до стария фар, за да разбера какво става. Ето го и него! Най-страшната сграда в Несебър! Старият фар! Пешо? Пешо, какво правиш тук? Да нямаш нещо общо с онзи ужасен запис? Не знам за какво говориш. Само знам, че докато си гледах телевизия си включи някакъв странен глас. Ако гледаш този запис, значи си обречен за винаги. Значи не съм обречен, защото съм сляп. Добре тогава. Ако чуваш този запис, значи си обречен за винаги. И така, гласът ми каза да дойда тук и да разбера истината. Заклещени сме. Нещо ми остава тук. Не вярвам наистина да сме прокълнати. По-скоро някой се възика с нас. Идва отгоре. Сега! Я! Полицай Борис! Добре ли си? Ехо! Добре ли си? Добре ли си? Ехо! Добре ли си? Ох! Какво стана, бе? Подхлъзна се. Господин полицай, мога ли да ви попитам какво правите тук? Първо, вие ми кажете какво правите тук. Ами и двамата гледахме някакъв страшен запис, който ни доведе. Не може да бъде. И на мен ми се случи същото. Всичко започна точно когато гледах телевизия.
И вие ли гледахте си ни беден, ста ни богат? Не, аз гледах полицейски екшън. Есмералда, трябва да ти кажа истината. Не казвай! Кажи, Розарио. Нашата връзка е обречена, Есмералда. Защото аз съм истинският ти баща. Не! Но как е възможно? Та аз съм ти майка. О, Есмералда. О, Розарио! Те ме разбиха. И така странното момиче ми каза да дойда тук и да открия истината, но явно съм заспал на горния етаж. Може би от страх. И открили нещо. Освен, че тук не става за спане нищо друго. Значи сме закленщини тука. Дайте да потърсим някакъв изход. Кора, май открих нещо. Я? Прилича на таен вход. Изглежда па я страшно. Нямаме друг избор. Става все по-тъмно. Вече нищо не виждам. И аз. Много смешно. Явно сме в някаква стая. Чакай, май намерих ключа за светлината. Какво? Кажете ми, какво виждате?